Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив. И днес ще си говорим за Principium Acido Hyaluronico, Skin 120 и Joint 150. Това са две специализирани добавки с хидролизирана хиалуронова киселина, представляваща природен полизахарид, който организма произвежда естествено. Тя е ключов компонент както на дермата, така и на ставната течност, благодарение на изключителната си способност да се свързва с вода до 1000 пъти собственото си тегло. Това осигурява еластичност на кожата, както и гладко и безболезнено движение на ставите. С напредване на възрастта, както и под влияние на фактори като слънчево излагане и интензивна физическа активност, производството на хиалуронова киселина намалява. Последиците са изсушаване, загуба на еластичност и образуване на бръчки, намалена амортизация и болезненост в ставите, както и отслабване на съединителната тъкан и хрущяла. И двете добавки от Principium използват Exception Hyal, хидролизирана хиалуронова киселина, получена чрез биоферментация на царевица, което ги прави подходящи и за вегани. Въпреки, че и двете формули съдържат високи дози хиалуронова киселина, те се различават по молекулно тегло, за да отговарят на специфични нужди. Skin 120 съдържа хиалуронова киселина с ниско и средно молекулно тегло, форми, които лесно проникат в кожните слоеве и са аналогични на тези естествено присъстващи в дермата. Joint 150 използва хиалуронова киселина със средно и високо молекулно тегло, подобно на този в ставната течност, който подпомага смазването и защитата на хрущялите. И двете формули са допълнени с витамин С от ацерола, който стимулира синтеза на колаген, основен градивен елемент на кожата, ставите и съединителната тъкан. Acido Hyaluronico Skin 120 е идеална опция при антиейджинг козметични процедури за по-дълбоко хидратиране и намаляване на бръчките, при суха, дразнеща кожа или лигавици, особено при дерматити с изсушаване, при продължително слънчево излагане за възстановяване на кожната бариера. Acido Hyaluronico Joint 150 е подходящ при артроза и други дегенеративни ставни заболявания, при болезнени или износени стави поради възраст или интензивен спорт, като допълнение към инжекции за хиалуронова киселина за удължаване на ефекта и поддръжка на ставното здраве. И двете добавки са налични в опаковки по 60 таблетки, които са без глутен, без лактоза и подходящи за вегани. За максимална абсорбция приемайте по време на хранене. Повече информация и линк към продуктите може да намерите отдолу.